Добро утро. Днес по-късно ще пътувам към село, само че тази сутрин съм в процес на подготовка и трябва да си взема няколко неща от Практикер. Мисля, че хората, които си имат къща или правят ремонт, най-често посещават магазини като Практикер, Темакс и така нататък. Аз мога спокойно да се боря за приза лоялен клиент, тъй като доста редовно ходя по тези магазини. Не знам дали е чисто заради липсата ми на планиране, но всеки път има какво да си взема. Да видим какво ще успея да накупя този път. Ето я отново пак ремонтира, няма сила дето да я спира. Тя не е жена, тя е феномен, намира работа за всеки ден. Тя не спира, не спира, пак ремонтира, ремонтира с гащери зона любим. Тя е човек непобедим. Тя не спира, не спира, пак ремонтира, ремонтира с гащери зона любим. Тя е човек непобедим. Щом се щупи, тя поправя. Така, направих си шопинга. Всичко, ако се чудите колко ми излезе към, не към, а точно 100 евро и 30 няколко цента. Така че да видим какво ще се сътворя с всичко закупено. Здравейте! Тревата пак е пораснала повече от мен и ще трябва да се коси отново. Видях пак стършел. Ще направя капана, който ми казахте. И ще сложа няколко така около къщата. Но си мисля да се кача на покрива. И да проверя дали случайно няма гнездо там. Надявам се, че няма да има. Так му ще ви разкажа и какво сме правили по покрива. Тъй като той е така най-впечатляващата част според мен от къщата. Реално го реставрирахме, защото искахме да запазиме каменните тикли. Те са редени наново, като отдолу ламперията също е подновена. Като приключиха с покрива, съответно подпокривното пространство пък беше пълно с бокуци от съселите, кочани, царевица, черупки от орехи и какво ли още не. И заедно с баща ми сме разчиствали всичко. Кофи с бокуци. След това послахме една мембрана и за да запушим сме сложили тънка телена мрежа, която аз ръчно съм се мушила в ниското на покрива да захващам с такер. Беше си голяма играчка. Сега виждам, не знам, като се кача горе ще си потвърдя, но ми се струва, че ето тук, то не се вижда много, са успяли някак май да пробият през мрежата. Ще видим какво е положението. И ще ви покажа принципа за сухата камена задария. Сега няма да тръгна да редя цял зид, но горе-долу ще ви обясня за какво става въпрос и как премина курса. Беше интересно, чакам все още да ми изпратят презентацията, но горе-долу си спомням нещата, така че по-добре да ги споделя, пък да ги имам и за себе си на по-късен етап, евентуално ако пак реша нещо да правя, да не пропусна някой детайл. И така, отново на работа. Така.
Да. Филнужест. Да видим. Така. Приготвила съм си спрей за всеки случай. Има ли някой? Там. Ако някой разбира от покриви, може да си каже мнението как му се струва конструкцията. Добре ли са направили? Единственото, което на нас не ни хареса е, че голяма плетеница, ама по-добре плетеница е да е здраво, отколкото да е красиво пък да се срути. Еми няма къде да стопе. Няма нищо. Пообиколих. Не се забелязва нищо. Предния път сложих хранилка за птичките. Не съобразих и я сложих на много неудобно място и сега ще е свалял. И ще я преместя. Като цяло при мен поредицата е направих нещо, ама сега ще трябва да го оправям. Какво се прави? Човек като не знае, така е. Но открехнаха ме, между другото, наскоро. Не знаех за съществуването на този хербицид. Roundup. И следващия път ще го пробвам около оградата да изсуши треволяк, за да мога евентуално да поправя някакви камъни. Хайде да видим сега хранилката. Там горе я сложих. Ама сега всеки път, за да слагам храна, трябва да се качвам с стълбата, което не е оптималният вариант. Мамо, знам, че ми каза да не се качвам сама на стълбата, ама риска е примерен спокойно. Всичко е точно. Едно от нещата, които купих в Практикер, е тази ножица за клони. Така, продължавам надолу по пътя, тъй като това е пътя, по който се стига нашата вила. И вече доста обрасъл, иначе всичко е обсипано с чакъл, филц. Но вече като се качваш с колата, си е направо предизвикателство. То пътя не се вижда, особено вечер. Част от клоните, които оприемах. Има сливи, джанки. Сега няма да отида да вземам.
Ще ги събера. Оп. О, така. Чай да видим, стават ли. Шест точки. Щом се килне, го изправя ден след ден и час след час. Никога не казва аз съм пас. Тя не спира, не спира, пак ремонтира с гащери зона любим. Тя е човек непобедим. Продължавам се боря с клоните. Този път борих клон липа и мисля да си набера малко за чай, защото уха е страхотно. Честно казвам, не знам как се бере. Ама, така ще си понабера няколко. Ще направя истински липов чай. От градината. Сега успяхме да се справим с косачката, т.е. даката. И той коси, пък аз събирам тази камара тикли останали и ги нареждам като шапка върху зида в момента, защото всичко почва да се рони. И за момента това е някакво решение. Пък и да не се пречкат на земята, да може да се коси, да се заравни и така нататък. Ако се чуете защо слагам тези камъни тук, заради това. Ще чуете да се рони и ще падне. И така, евентуално поне малко от малкото го защитим от вятър, слънце и дъжд. Ето, ги наредих този начин. Така, набързо да ви покажа какво съм научила в курса по суха каменна задария. Естествено, ще гледам да е по-набързо, тъй като нямам много батерия, нито пък памет в картата. Започнахме с една кратка презентация, в която нашия преподавател ни запозна с различните видове камъни. И в случая това трябва да е пясъчник, ако не се лъжа. Най-често той се използва за сухата каменна задария. Имаме основа, която влиза на около 20 см, може би, в земята. Там се използват най-големите камъни. Имаме две лица, от едната страна, от другата страна. Слагат се два големи камъка с лица. Лице се казва тази равната част на камъка. Като слагаме от едната страна, от другата страна, по средата по-малки камъни, които заклещваме добре. В смисъл не е само да ги изсипяме за пълнеж, нали, те имат някаква функция. Редът е един камък. Да видим някъде подходящо да демонстрираме. Да речеме, ето тук. Имаме един камък, по средата два други. Върху тях двата още един камък и се получава една Т-образна фуга. Реално това се търси, като е важно лицата на камъните да се опират едно в друго, като го натиснете така отпред, да не е хлопам. Трябва да се избягват фуги, които са на кръст, или когато съвсем малко се застъпва камъка и почват да се появяват едни като диагонали. Сега, примерно, ето тук виждате как се е разцепило.
И реално, може би, това е една от причините, поради които този довар се е поразпаднал. Не само. Виждаме тук друга грешка, че долу са ползвали по-малки камъни, пък отгоре са сложили някакви по-големи. Като цяло е добре, доколкото разбраха и такива малки подпорки да се избягват, когато е възможно. Отгоре имаме шапката. В случая са големи камъни плочи, които се слагат отгоре. Могат да се наредят и така, като сандвич се го представете. Имаме големите камъни за основата, но е важно да се вдигат правилно, за да не си прецакате кръста. Това става с вдигане с крака. Ето сега ще се питам да ви покажа този тежък камък. Вдигаме го и клякаме. Не се навиждаме така. Клякаме, взимаме си камъка и се справяме, като натискаме с краката. Така. Тук, за да е тръгнал да се руши и в случая ще трябва да се посъбори още малко, за да се поправи. Това, което виждате, е така наречен превързочен камък, който е от едната страна до другата. Слагат се няколко такива, като те се слагат на височина, когато стигнете около 50 см от земята, по цялата дължина на довара се слагат. Тяхната идея е допълнително да укрепят стената, зида, като много често те принципно стърчат от някъде и се виждат сам, защото тук толкова е обрасло, че няма как да се види. Реално не е голяма философия. Ползва се зидарски чук, за да се оправят неравностите. Не такива фалшиви не трябва да има. Трябва всичко да е заклещено и да не мърда. Така, тук е добре. Зидарски чук, шило, секач и чук за секача. И това е в общи линии. Не е нещо супер сложно. Така, може принципно да се ползва гранит, речни камъни, само че за тях технологията, доколкото знам, е различна. И най-добре е да се ползва пясъчник за зидовете. Обучението беше 3 дни, петък, събота и неделя. Имаше включена закуска и вечеря. Беше в къща за гости, много хубава къща за гости. Така, в старинен стил. Обясняваше се, проверяваше се. Чакам още презентацията. Там ще има допълнителна информация. И в общи линии е това. Дали си заслужаваше парите? Бих казала до някъде да. Имайки предвид, че ти включват и спане, и ядене. Има и социален елемент, тъй като има и други хора, се запознавате. Реално, повечето неща могат да се видят в интернет, как стават. Аз исках просто наистина човек да ми обърне внимание, дали всичко се прави правилно, но защото някой път гледаш нещо в клипче, правиш го, мислиш си, че е същото, обаче в крайна сметка е пълна глупост. Така, ако имате желание, може да пробвате самостоятелно. Ако видите, че не ви се получава, запишете се на курс. Така. Другото нещо, което забравих да спомена, е, че е много важно началото и края на зида да започва с големи, тежки камъни, защото те го държат. В случая тук са доста малки. Този сега го донесох. Я да видим тук как са. Да, и тук са доста
Сравнително малки, но ето, имаме един голям. Как се ободох. Като цяло, от тази страна, където ни свършва зида, или започва, трябва да са най-тежките камъни. За сега това. Сега се вземам да разчистя това огнище, което просто се направихме с времето, като правиме скара, но мисля, че е крайно време вече да го махна и да си купиме барбекю, защото загрозява допълнително двора. Тя не спира, не спира, пак ремонтира с гащери зона любим. Тя е човек непобедим. Тя не спира, не спира, пак ремонтира с гащери зона любим. Тя е човек непобедим. Тя не спира, не спира, пак ремонтира с гащери зона любим. Тя е човек непобедим. Тя не спира, не спира, пак ремонтира с гащери зона любим. Тя е човек непобедим. Пенке, ако гледаш това, прати ми пари за барбекю. Действие с ножицата. Защо растат толкова бързо? Мръзна ми. Толкова брафо, че и камерата няма къде да се сложи. Шит. Пак падна ми телефона. В храстите! Успях да го намеря. Голямо хръстелясване. Ужас.